да послушам Божия молитва и да дочуя как Бенковски плаче. О мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Господ. Не сърцето и душа. Не ти, комуто се кланят калуги и попори, и комуто свещи палят православните скотове, не ти, който си направил от кал мъжът и жената, а човека си оставил роб да бъде на земята, не ти, който си помазал царе, папи и патриарши, а в неволя си зарязал моите братя, сиромаси. Не ти, който учиш роба да търпи и да се моли и храниш го твърдо в роба само с надежди воли. Не ти, Боже на лъжците, на безчестните тирани, не ти идол на глупците на човешките душмани, а ти, Боже, на разума, защитниче на робите, на когото ще празнуват денят скоро народите. Вдъхни всеки му, о Боже, любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа, подкрепи и мен ръката, да тогава стане робът предолетен на борбата, да си найда и аз гроба. Стеги, неволи, благостни, как си явно живи вълнува. Погледът мрачен, умът не види, добро ли, зло ли, насреща и боли. Душа лежат спомни тежки, злобна и памет, често. Гради ни любов, ни капка вяра, нито надежда от сън мъртвешки, че можеш свестен човека заблуди. Свестните у нас ги считат за луди. Главецът предан всеки почита, Бога те казва, ако не пита колко е души, изборил живи, сироти, колко той е ограбил и пред алтаря Бога измамил с молитви, с клетви, с думи, лъжливи и на обществен тоя мъчител и Бог и чакал свяра слугуват. Не му се кланя дивак, учител и свестникарен заедно мъдруват чест.